След електрификацията на моделите Renegade и Compass и прословутия със своята проходимост модел Wrangler на Jeep навлезе в моделната 2022 година с новото хибридно задвижване 4XE. На пазара ще се предлагат версиите Sahara 4XE и Rubicon 4XE. Оборудване с системи 4x4 с преден и заден мост Dana 44 от ново поколение и система Select Track с двустепенна раздатка. Освен изборените елементи, Rubicon 4XE, който днес представяме в рубриката на Focus, има в допълнение електронен блокаж на предния и задния диференциал TrueLock. Това заедно с агитана атака 44 градуса отпред и 35,6 градуса отзад и клиренсът от 274 мм позволява преминаване през особено трудни участъци и преодоляване на брод с дълбочина 76 см. Предното окачване отново е с електронно откачаща се стабилизираща штанга за увеличаване на проходимостта. В салона промените са минимални. Появил се е бутон EV, а върху централния дисплей може да се показва информация за потоците електроенергия и състоянието на хибридната система. Кое е по-различното в хибридната версия? На първо място това, разбира се, е задвижването. Хибридният агрегат е съставен от 2-литров бензинов турбомотор и 2 електромотора с обща мощност 375 конски сили и общ максимален въртящ момент 637 Нм. Скоростната кутия е 8-степен автоматична ZF. Режимите на движение са 3 – EV, хибрид и оффроуд. Блокът с литиево-ионни акумулаторни батерии е с капацитет 17,3 кВт и автономията с едно зареждане, което от wallbox или друга променливо токова зарядна станция става за 3 часа, е между 40 и 50 км, в зависимост от стила на шофиране. Jeep Wrangler Rubicon 4XE се ускорява от 0 до 100 за 6,5 секунди и има максимална скорост 156 км в час. Средният разход на гориво при движение по нормални пътища е 4,1 на 100.